цяла Европа, да предполагам, че носят вече от цял свят семена, доколкото разбрах. Като семената ги запазват с имената, които са им от родината. Примерно, ако се казва домата сорт трапезица, си го наричат сорт трапезица и има хора, които включително четат кирилица, там и ще са австрийци. Мястото се намира на около 100 км от Виена и за мен беше много добър устойчив пример за това как може хем да правиш нещо полезно за другите хора, нали, да събираш старите сортове с семена, хем също времето от това нещо да печелиш пари, да си устойчив.